Идваме при Веси, която разглежда плантацията. Какво има? Калинки. Те са много важни за растенията. По-нататък ще разберем каква е тая плантация. Това е вървейки по плажа за Пернера. Нали, Веси? Да. Цветята, много цветя. Цветя, пясък, скали и 50 нюанса синьо. Мирише на месте. Хората карат колело, пише, че е забранено за колело. Имаше табела, да. За кучета, колело и коли. Само за разходка. Така ли?